Вече сме с първия шампион при момчета на Тенис Ninja Cup до 10 години, Кирил Андонов. Кирил, как се чувстваш? Днеска ми е най-хубавият ден при живота ми. Добре, как беше емоцията след мача, по време на мача? По време на мача беше много голяма емоция, даже аз мисля, че щях да падна, ама аз играх много хубаво и някак бих, аз още не мога да повярвам. Видяхме, че беше доста спокоен предвид полуфинала, на полуфинала по-така нерви. На полуфинала малко че се изнервих. Обаче пък на финала спокойно влезе. Да. Добре, мача с твоя приятел Макси? Беше много успорван. Даже аз имах много матч поинтове и той ми ги спасяваше почти всички. И нека бача аз го взимах. Супер, честита победа още веднъж. Как ти се струва организацията на Тенис Ninja Cup? Много добре ми се струва, даже има фанелки, тази фанелка е много хубава, материята и ми харесаха и много подаръците. Всичко беше, този турнир най-добре на света. Ще участваш ли и на другите? Да. Супер. Всичките. Заедно с Макс, предполагам? Да. Добре, Кирил, пожелавам ти още много купи медали. Мерси. По твоя път и всичко най-хубаво от нас и със сигурност ще се видим пак отново на следващия Тенис Ninja Cup, както обещах. Мерси. Успех! Благодаря.